Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 47. Хигиена. Записки от беседите на учителя. Човек трябва да държи тялото си в голяма чистота. Той трябва да прави ред опити, докато намери един правилен и положителен начин за миене на ръцете, на лицето, на краката и на останалите части от тялото. Има много начини за правилно миене, но всеки сам трябва да намери подходящ за себе си. Като станеш сутрин от сън, намокри малко главата си с топла вода според температурата на тялото си. След това вчеши косата си с гребен. Ако правилото за миене на главата не ви се хареса, мийте главата си, както знаете, по старите правила. Ако можете сами да си направите сапун специално за косата, да бъде от най-хубаво масло, може по-често да си миете главата с сапун. Сегашните модерни сапуни не са чисти. Те са направени от умрели животни. Хумата е за предпочитане пред сапуна. Не трябва да миете главата си нито с много гореща, нито със студена вода. Тя трябва да бъде толкова топла, че като турите в нея пръста си да издържи. Сега аз не искам да спазвате нещата буквално, но да гледате на тях разумно. Дето е разумността, там е изключено всякакво раздвояване. Че си миеш главата често, това не е грях, но не е здравословно. Когато миете главата си, ще я миете с сапун само веднъж в месеца, и то с хубав, чист сапун. Иначе може да миете често главата си, но без сапун. Или само с вода, или с чиста хума. Ще опечете добре хумата, ще я залеете с малко оцет и ще я размиете с много вода. С тази каша ще намажеш няколко пъти главата си и след това ще я измиеш с чиста вода. Така косата става мека и запазва магнетизма си. Най-малко по 3 пъти на ден измивайте устните си. Носете всякога по една чиста кърпа и леко изтривайте устните си. Мийте ушите си, вътре в гънките поне един път през седмицата, но не ги разтърсвайте. При миене не допускай никаква странична мисъл. Мисли само за миенето, за да имаш резултат. Когато се миеш, бъди напълно тих и спокоен. Никога не изливайте водата от лицето си на нечисти места. За нечистите места е добре, но за вас не е добре. Де да хвърляме тази вода? На цветята, на дърветата, но в никой случай, дето минават хора или на нечисти места. Не правете студени душове. По никой начин не мийте краката си със студена вода, особено след хранене. Ще ви дам един съвет относно космите, които падат от главите ви при ресане. Когато се решите, не хвърляйте космите си, но събирайте ги в турбичка. Като съберете повече, занесете ги на витуша и там на някой чист камък ги изгорете. Нека пепелта от космите се разнесе във въздуха, за да се оплодят идеите, които са минали през главите ви. Закон е. Нямаш право да плюеш и да се секнеш на земята. Тя е твоя майка, ще я пазиш чиста. Нямаш право да тропаш и да риташ на земята. Ти вървиш и плюеш до себе си. Знаеш ли, че плюеш на твоя ангел, който върви до тебе? Вървиш и не знаеш, че един светия те придружава. Усекнеш се върху него. За всяка плюнка ще глобяват. Ако ви кажа сега 10 деня да не плюете по земята, а в кърпа, ще видите колко нарушения ще направите.
има закон, който регулира нещата. Щом го спазваш, преставаш вече да плюеш. Но този, който плюе, той си създава карма. Вие не знаете какви са последствията от плюенето. Ако минеш през мястото, дето е плюл един разбойник или прокажен, и ти ще се заразиш от тях. Ако облечеш дреха, ушите от шифач, сифилистик, ти ще възприемеш неговата болест. Това не е нищо друго, освен плюене по земята. Плюй всякога в кърпа, която сам ще переш. След това изкопай малка дупка и в нея изливай водата. Кажи: Господи, прости ме за моето невежество. Плюенето се дължи на някакво неразположение в организма, затова организмът трябва да се очисти. Изхвърли нечистотиите си вън от организма. Колкото по-нечист е вашият живот, толкова повече плюнки излизат навън. Плюене съществува и в трите свята – в физическия, духовния и умствения свят. Да употребяваш козметични средства на лицето си не се позволява. Да прияждаш не се позволява. Да плюеш по земята не се позволява. Да ходиш немит, невчесан не се позволява. Не се позволява да търсиш грешките на хората и да се занимаваш с тях. Понякога идват някои при мене. Воня излиза от тях. Едвам ги понасям. Иска ми се да избягам на край света, но друг глас казва у мене: Бог как ги търпи? Казвам: Изчистете се, измийте се, измийте си краката, идете на баня. Преоблечете се, турете си нови дрехи. Ако не знаете тези правила, оправдани сте, но като ги знаете и не ги спазвате, няма оправдание. Ще страдате, без да знаете причината за това. Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 48. Облекло. Докато сте облечени със старите си дрехи, работите ви не могат да се нареждат добре. Какво ще ви даде една стара дреха, пълна с прах, пот и с нечистотии? Ако облечеш нова дреха, душата ти ще се зарадва и развесели. Като знаете, че старите дрехи са напоени с заразителни микроби, с лоши мисли и чувства, с отрицателни състояния, хвърляйте ги или ги изгаряйте, но не ги давайте на бедни. Ако искате да дадете нещо на бедния, дайте му от новите си дрехи. Някой раздава старите си дрехи и мисли, че е направил добро. Той се е освободил от товара си, но го прехвърлил върху гърба на други го. Значи, той е направил добро на себе си, а не на бедния. Ако искате да се освободите от старите си дрехи, питайте онзи, на когото ги давате, готов ли е да носи вашия товар. Ако доброволно поеме товара ви, благодарете му за доброто, което ви е направил. Нито своите стари дрехи носете, нито чужди стари дрехи обличайте. Старите дрехи, както и дрехите на болни хора, слагайте в огъня. Не купувайте стари дрехи, макар и евтино да ги продават. Купувайте нови дрехи, макар и скъпи. Съблечете старите си дрехи, ушити по модата, и облечете нови, бели, чисти дрехи. Белият свят означава доброто. Стремете се към белия цвят, за да се свържете с доброто. Дето видите бял цвят, на цвете, на къща, измазана с бяло, свързвайте го с доброто. Черният цвят е хубав. Той психологически е хубав, ето в какво отношение. Той е цвят, който събира повече енергия. Когато човек стане нервен, по-хубаво да има черни дрехи да се облече, за да има повече енергия.
когато се усеща някой път праведен, да се облече в бяло. За предпочитане е човек да ходи гол или със своите скъсани дрехи, отколкото да носи дрехи на мъртъвци. Каквито дрехи носи човек, с такива влияния се огражда. Съвременните хора носят вълнени дрехи от вълната на овцете и неизбежно се подават на техните влияния. Дамите особено носят кожи от лисици, от котки, от зайци по вратовете си, вследствие на което се поддават на техните влияния. Най-добрите дрехи, които човек трябва да носи, това са ленините и памучните. Всяко животно има свои специфични качества, които се предават на хората. Мислите ли, че е щастлив този, който носи кожено пълто и кожени обуща? Не носете дрехи от удрани животни. Ще се обличате скромно и чисто, без излишъци. Носете едноцветни, светли дрехи, не шарени. Най-много може на раета или точки. Носете се хубаво, скромно. Дрехите и обувките не трябва да стягат, да притискат тялото и да го ограничават. Не се водете по модата, носете по-свободни обувки и дрехи. Дрехата трябва да бъде ушита широка, от естествен материал, да не притиска никъде, за да циркулира кръвта правилно. Поне с 2-3 см да са по-широки и свободни дрехите. Нищо да не ви дразни. Не се обличайте с изкуствени материи. Дрехите да са направени от лен, памук, вълна и куприна, но естествени. Не носете скъсани дрехи и съдрани обуща. Не допускайте петна по дрехите. Има ли петна отвън, има и петна и отвътре. Видите ли петно по себе си, веднага го почистете. С хума може да се чистят мазни петна. Обличайте се добре и с вкус. Винаги да сте спретнати и чисти. Ангелите и светиите са красиво и чисто облечени. Светията не може да бъде лошо облечен, нечист, скъсан. Не вярвайте на светия, на когото дрехата е скъсана и мръсна, на когото ръцете, краката и тялото са нечисти, на когото ноктите и косите са мръсни. Има едно изкуствено възпитание. Някой е разпасан, не е спретнат. Човек трябва да бъде спретнат, докаран. И като изляза вън, Господ ще ме види, ангелите ще ме видят. Изчиствам си обущата, но не за пред хората. Пред хората ще се явя най-после. Пред Бога ще се явя най-първо, след това пред ангелите и най-после пред хората. А пък вие, като отивате при хората, се докарвате, а пък като отидете при Господа, не сте така внимателни. Искам да се облечете хубаво. Никакви скъсани обуща, никакви паднали чорапи. Обущата ви да са изчистени хубаво. Аз в синца ви наблюдавам, не ми харесвате. Ти, ако не можеш да очистиш обущата си, не можеш да очистиш и себе си. Идеално чисти трябва да бъдат обувките. Чисти винаги и добре облечени винаги. Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 49. Слънце. Спомени на ученици. За ишиас, за ревматизъм, за сърце, учителят препоръчваше екскурзии. Движение, движение, екскурзии. И слънце. Особено и за всички болести препоръчваше слънцето. Има цели беседи за лечебните сили на слънцето през различните часове на деня, в различните сезони, както и много мисли, пръснати из всички беседи. Няма болест, която да не може да я лекува слънцето, казва учителят.
но той не позволяваше да се излагаме директно на слънцето, а да се печем през някаква лека бяла фанелка. Наталия Накова. От няколко месеца чувствах тежест в областта на сърцето. Ходих при лекар, при един, при втори, при трети, но всеки ми казваше различно, а полза за мене никаква. Това ме накара най-после да потърся помощта на учителя. Срещнах се с него и му казах болката си. Тогава той ми каза: «През месец май ще излагаш гърба си на слънце, сутрин от 8 до 9 часа». Бях свободен и ходех всеки ден на игрище «Юнак», сега го наричат «Левски», и излагах гърба си на слънце по препоръка на учителя и оздравях. Това е, братя, моята опитност. Нестор Илиев. Майка ми имаше големи кръвоизливи и лекарите казаха, че е миома на матката. Трябвало да се оперира, да се изреже матката и яйчниците, защото при такива непрекъснати кръвоизливи, както лежи, така ще си замине неусетно. Майка ми пита чрез писмо учителя, който й казал да се пече на слънце от сутрин до обед, най-късно, през един бял чаршаф. Слънцето ще я излекува. Майка ми се пече цялата пролет и лято и на есен трябваше да я прегледат лекарите в Сливен, преди да отиде на операция в София. И какво чудо! Никаква следа от миомата. За лекарите беше чудо. Там, където трябваше да играе ножа, как може слънцето да стопи тая буца? Нейната вяра и упование в думите на учителя, постоянството в изпълнение на съветите му и силата на чудотворните лечебни действия на слънчевите лъчи я излекуваха. Мария Младенова. Всяка казана дума от учителя е хвърлен камък, както каже, тъй става. Ето и писмото от учителя по този повод. Л. К. Гешева. Земният живот е велико училище. В него всяка душа влязла има да научи много уроци и да придобие ценни опитности, които са подребни за повдигане. Господ в своя промисъл има всички предвид. Той ще изведе всички на добър край. Всичко ще се уреди за добро. Вашите земни спънки ще се премахнат и нова виделина ще изгрее на пътя ви, нови разбирания ще проникнат в душата ви. Всичко е възможно за тогози, който се съобразява с законите на Господа. Аз разбирам ония закони, които внасят сила и живот в страдащите души. Аз ги наричам закони на волята Божия. Закони на любовта, закони на безсмъртието. Там болестите престават да смущават душата. Вие вярвайте, но едновременно и силно желайте да се премахне болезненото състояние от тялото ви. Постоянно дръжте в ума си здравите мисли. Внушавайте си, че Господ е направил тялото ви здраво и то ще бъде здраво. Излагайте гърба си и корема си на слънчевите лъчи преди обед от 9 до 12 часа през дрехите. Слънчевата светлина лекува всичко. Упражнявайте добрата си воля. Господ ще ви помогне. София, 28 май 1919 година. В. Ваш верен. Свещеният подпис на учителя. През време на владейските събития, през есента на 1918 година, Верка Николова Ковачева, най-малката дъщеря на Никола Ковачев, живущ в Княжево, улица Свети Кирил и Методий, номер 108, бе ранена в лявата ръка над лакътя от снаряд. Семейство Ковачеви, състоящо се от 4 дъщери и един син, от които раненото е най-малкото дете, тогава на 10 години, изживяваше голяма тревога.
Малката Верка, след 9-месечно лекуване и 4 несполучливи операции в Александровската болница, беше изписана от лекарите, защото родителите й не се съгласиха ръката й да бъде отрязана, както те намираха, че е наложително да стане, защото раната гангреняса и детето вдигаше температура. По това време в Княжево имаше италианска лекарска комисия. Заведоха малката Верка с привързана на дъска ръка при тях. Те я прегледаха и казаха, че ръката трябва незабавно да бъде отрязана, иначе детето ще умре. Роднините се събраха разтревожени около цялото семейство. Майка ни, Зорка Ковачева, и баща ни, Никола Ковачев, бяха силно вярващи християни. Те отправяха горещи молитви към Бога да спаси детето им. И спасението дойде. Сестрата на майка ни, Ана, подполковник Стоянова, дойде с радостна вест, че на улица Опалченска, 66, живее човек, който може да помогне. Това беше така нареченият тогава господин Дънов, а после учителят. Отидохме веднага. Аз придружавах майка и сестричката си Верка. Имаше много хора, чакащи реда си да бъдат приети от учителя. Дойде и нашият ред. Майка почна да разбинтова ръката, но той я спря, като каза: «Няма нужда, вашата вяра е силна. Идете си, печете ръката на слънцето сутрин до 11 часа, промивайте я с калиев перманганат и правете бани на ръката с вода от варени корени от бъз, докато оздравее напълно». Той помилва нежност сестричката ми и любезно ни изпрати. Тръгнахме си, окрилени от надежда и вяра в Всевишния. Бинтът беше промокрен от гной, ръката беше подута и миришеше. Бузичките на сестричката ми пламтяха от температурата, но въпреки това вярвах в спасението й. Майка усърдно започна лекуването с вяра и любов. След известно време от раните започнаха да падат парченца кости, след това се яви кръв и една сутрин при развързването падна ръбесто парче желязо от снаряд, дълго около половин човешки пръст на ръката и толкова дебело. Верка Николова порасна и се ожени. Сега се казва Манолова и е майка на син Емануил. Тя работи в детски дом, радва се на добро здраве, добра християнка е, обича децата и хората като себе си. Целият и живот е низ от добри дела, славене на Всевишния и служене на доброто. Сестра й Богдана Николова Германова. Записки от беседите на учителя. Ако се отнесеш добре с първия лъч на светлината, всички лъчи ще те благославят. Не мисли, че само богатството ще те задоволи. Има нещо по-хубаво от богатството, от апартаментите. Стреми се към устойчивите неща, които са в самия тебе. В тях е реалността на живота. Какво по-хубаво от това да имаш устойчив ум, устойчиво сърце и устойчива душа? Какво по-хубаво от това да имаш устойчиви мисли, чувства и постъпки? Радвай се, че живееш, че Вселената е създадена за тебе. Тя е училище с безброй пособия. Сега вие сте в най-великото училище – Земята. По-велико училище от нея няма. Вижте колко е хубаво небето. Вие се занимавате с дребни работи, а не обръщате внимание на това, което ви обикаля. Очите са за светлината. Всяко нещо, което човек вижда, трябва да го разбира. Зад светлината е скрит Бог. Без Него не може да има светлина. Думата светлина произлиза от санскритската дума сат. Значи проявеният Бог е светлина. Сат – това е божественото, разумното, което се е проявило,
Това е светлината. А пък виделината, вид, вет, значи зная. А това, което знаеш, като можеш да направиш, ще познаеш живота. Искате ли да бъдете здрави, щастливи? Приемайте енергия от Бога. Как ще приемате тази енергия? Чрез слънцето на физическия свят. Излагайте се на слънчевите лъчи, за да се свържете с Бога. Когато човек наблюдава изгрева на слънцето, не е важно толкова какво мисли той, но какво замисля да прави. Ако в този момент човек замисля да посади някаква семка, той ще се ползва от това. Обаче, ако слънцето го завари в момент, когато нищо не замисля, той губи. Защо? Защото слънцето няма да му съдейства. Ако работата ти се обърква, иди да видиш как изгрява слънцето. Като поемеш чистия въздух, кажи: моята работа ще се оправи. Когато светлината те озари, кажи: моята работа ще се оправи. Кажи: всичко в природата говори, че моята работа ще се оправи. Излезете ли на изгрев слънце, съзнавайте дълбоко в себе си, че днес ще познаете Бога малко повече, отколкото досега сте го познавали. Ако при изгряването на слънцето съзнавате, че възприемате малко повече от Божията любов, тогава слънчевата светлина ще има за вас лечебно действие. Всичко, каквото може да се вземе и което може да се ползва, е преди и при изгрева на слънцето. През деня каквото се вземе, това са триците. Всички хора, които спят сутрин и денем, са от културата на бухалите. Ето защо те страдат. А тази нощна култура трябва да се замени с дневната култура. Щом се пукне зората, ще станеш, ще се изправиш и ще чакаш най-малко половин час. След това Господ ще се покаже на твоето лице, ще почерпиш от него сила, енергия, здраве и през целия ден ще бъдеш бодър и силен да работиш. Ако ти спиш, когато слънцето изгрява, какъвто и да си, нищо не може да те спаси. Вие сте дошли на земята да плащате полици. Ако не ставате рано, ако не дишате ранния чист и свеж въздух, вие няма да изплатите полиците си на време, нито ще получите парите от своите длъжници. Когато човек страда, той трябва да има търпение да почака изгряването на слънцето. Изгрее ли слънцето, всичките му страдания и противоречия изчезват. Изгревът на слънцето носи Божиите благословения, носи всички възможности за реализиране на човешките желания. Когато слънцето изгрява, дръжте очите си отворени. Отвори очите си да видиш голямото чудо на света – изгряването на слънцето. По-голямо чудо от това няма. Станеш ли сутрин да поздравиш слънцето и след това започнеш да работиш, ти можеш и учен, и богат, и здрав да станеш. Ти можеш да развързваш и да завързваш, както и когато пожелаеш. Някой казва: защо трябва да посрещам слънцето? Ако не посрещаш слънцето, живот няма да имаш. Нямаш ли живот, от тебе нищо не може да стане. Още преди изгрева на слънцето, човек трябва да бъде на крак, да получи дажбата си. Както ученикът трябва да влезе в училището преди удрянето на звънеца, така и всеки човек трябва да бъде на крак преди първия лъч на слънцето. Ако ученикът се излежава след първия лъч на слънцето и се оправдава с някакво неразположение, той никога няма да свърши училище. Първият лъч е звънецът на живота.
Ученикът трябва да е станал няколко минути преди явяването на този лъч. Става ли след първия лъч, т.е. след звънеца на живота, това не говори в негова полза. Преди още да е ударил звънецът, ученикът трябва да е напълно готов да посрещне своя изток. Само така той ще има разположение да възприеме енергиите на Слънцето. Ако човек не посреща изгрева на физическото Слънце, той не може да бъде здрав. Енергиите, които излизат от Слънцето, крият в себе си запас от жизнени сили, от лечебни енергии. Иска ли човек разумно да използва енергиите на Слънцето, той трябва да излага гърба си на ранните слънчеви лъчи още преди изгряването на Слънцето. Енергиите, които ще приеме по това време, се равняват на енергиите, които би приел, ако се излага цял ден на Слънцето. Даже и в облачно време може да излизате преди изгряването на Слънцето и да концентрирате мисълта си в посока на изгряващото Слънце. Облаците пречат само да видите Слънцето, но неговите жизнени енергии минават и през тях. Никаква външна сила не е в състояние да противодейства на слънчевите енергии. Ето защо на всички анемични и слаби хора препоръчвам при всяко време да излизат вън, половин час преди изгрева на Слънцето, да възприемат ранните слънчеви енергии и после да отидат на работа. Колкото по-разумна е работата им, толкова по-голяма полза ще имат от приятата енергия. Зората дава на човека такава енергия, каквато никоя друга сила не е в състояние да му даде. И псалмопевецът казва: Господи, ще те потърся на ранина. Светлината, която няма никакъв образ, е по-силна от тази, която има образ. Казвам, иска ли човек да успява в живота си, всеки ден той трябва да посреща изгрева на трите слънца, да се свързва с техните сили. Изток представя правдата, която трябва да царува в човека. Запад е точка на приложението. Там се прилага правдата. Север е зенитът, дето истината изгрява. Юг е точка на приложение. Тя се казва точка на доброто, в която истината се прилага. Щом мине през тези четири точки, човек си дава отчет за всичко направено през деня. На другия ден той отново отива да посреща Слънцето, да възприема и прилага. И тъй, три изтока са важни за човека. Първият изток е изгревът на физическото Слънце. Вторият изток е, когато Слънцето се намира в зенита си. Третият изток е сред нощ. Последният, третият изток е на доброто. Иска ли човек да заякне в доброто, той трябва да посреща този изток. Трите изтока образуват един триъгълник. Изток на физическото Слънце представя правдата. Изток на обедното Слънце представя истината. Изток на вечерното Слънце представя доброто. Човек трябва да направи връзка с трите изтока. С други думи казано, човек трябва да направи връзка със своите мисли, чувства и постъпки. При това мислите, чувствата и постъпките му трябва да бъдат хармонични. Обаче хармоничните мисли, чувства и постъпки са резултат на нещо. Ако човек не посреща изгрева на физическото Слънце, той не може да бъде здрав. Този закон е познат не само на хората, но и на всички живи същества. Ако човек не посреща изгрева на духовното Слънце, връзката между чувствата му ще бъде разкъсана. И най-после, ако човек не посреща изгрева на Божественото Слънце, мислите му ще бъдат разпокъсани. Такъв човек непременно ще боледува по единствената причина, че го мързи да става рано и се излежава,
чака други да му донесат благата. Не, всеки трябва сам да си получи благото на деня. И тъй, след като посрещне човек изгрева на физическото слънце, той трябва да посрещне изгрева на духовното и божественото слънца. Те изгряват едно след друго, но човек трябва да знае точно часа и посоката на изгряването им. Свържа ли се човек със слънцето на физическия свят, едновременно с това той се свързва с още две слънца – със слънцето на духовния и със слънцето на божествения свят. Значи, три слънца съществуват. Физическото слънце изгрява от изток, духовното – от запад, а божественото – от зенита, т.е. отгоре, от север. Физическото слънце се движи в граници от изток към север. Духовното слънце се движи в граници от запад към юг, а зенитът е област на божественото слънце. И тъй, приемайте светлината, въздуха, водата и храната съзнателно и с любов, за да се ползвате от тях, да имате добри резултати. Приемате ли ги само като механични блага, вие ще имате слаби резултати. Човек може да се ползва от слънцето само тогава, когато има отношение към него. Който не може да концентрира мисълта си, колкото и да гледа слънцето, почти нищо няма да постигне. Когато човек наблюдава изгрева на слънцето, не е важно толкова какво мисли той, но какво замисля да прави. Ако в този момент човек замисля да посади някаква семка, той ще се ползва от това. Обаче, ако слънцето го завари в момент, когато нищо не замисля, той губи. Защо? Слънцето не му съдейства. Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 50. Слънчеви бани. Слънчевата енергия през 4-те годишни времена оказва 4 вида влияния. Пролетта и лятото представляват прилив на слънчевата енергия към земята, а есента и зимата – отлив. Този процес се повтаря и през деня. Слънчевата енергия минава всеки ден през 4 периода. От 12 часа сред нощ до 12 часа на пладне има прилив на слънчева енергия. А от 12 часа на пладне до 12 часа сред нощ – отлив. Приливът дохожда до най-високата си точка при изгрева на слънцето. Този прилив е най-силен и животворен. Той постепенно намалява до пладне. След това започва отлив, който е най-силен при залез. Преди изгрев лъчите, които се пречупват през атмосферата, имат влияние повече върху мозъка. Във време на изгрева лъчите на слънцето, които идват по права линия, имат влияние върху дихателната система и върху нашата чувственост. А колкото наближава към пладне, същите лъчи имат влияние върху храносмилателната ни система. Затова лечебността на слънчевата енергия е различна. Преди изгрев слънце за подобрение на мозъчната нервна система. При изгрев слънце за уякване на дихателната система, а от 10 до 12 часа за уякване на стомаха. След обед, изобщо, слънчевата енергия има малко целебни резултати. Причината за тази разлика се крие в различната възприемателна способност на земята и на организма. Чудни са хората, които и при най-малко неразположение търсят лекар да им прави масажи и нагревки. Бог е поставил слънцето на небето, човек да се грее на него. А той търси да се нагрява изкуствено. Това не е лекуване. Ако се грее човек всеки ден по половин час на слънцето съзнателно, с участието на мисълта, ще придобие повече, отколкото да търсите лекарите какво казват по този въпрос.
Добре е от време на време човек да бъде бос, защото през краката, като антени, той влиза в контакт с земята. Между енергиите на земята и неговите става правилна обмяна. Вън е топло, слънцето грее. За предпочитане е тогава да ходиш бос, да възприемаш енергиите на земята. Така ще се излекуваш. Събувайте се в топли дни, когато слънцето е огряло росата, и ходете боси по земята. Росата, като навлажни краката, всички непотребни сили на човека отиват в земята и той възприема други енергии от земята. Който иска да възприеме слънчева топлина от камъните, нека отиде по обед и седне върху тях да се разговаря. Той ще им даде угощение, но и те ще му дадат угощение. Значи гишето на камъните е отворено само от 10 часа преди обед до 2 часа след обед. Всяко друго време те вземат. Колко пъти съм казвал на някои охтичави да излагат гърба и гърдите си на слънце в продължение най-малко на 1, 2, 3, 4 месеца, за да видят какъв преврат ще произведе слънцето в тях. В това време умът трябва да бъде съсредоточен. Кажи: Господи, помогни ми да изпълня Твоята воля, да Ти служа. Преди години един наш брат заболя от язва на стомаха. Дойде при мен да ме пита какво да прави. Казах му: през лятото ще се печеш на слънце. Ще излагаш корема си на слънцето. Така ще се лекуваш 2-3 месеца наред. Всеки ден ще пиеш по една чаша зехтин. Той изпълни моите съвети и оздравя. Когато искате да се лекувате със слънчеви бани, най-добри часове са от 8 до 10 часа. Пазете се от следобедните слънчеви лъчи. Ако имате екзема, ако ви падат косите, ако имате ревматизъм в ставите си или пък някакви подотини в корема си, ако сте богат, направете си някаква веранда, тераса, изложена към слънцето и оградена със стъкла, хвърлете ризата си до пояса, легнете на един креват с глава на север, а краката на юг, изложете си гърдите на слънцето, като пазите главата си от него и стойте така, половин час. После половин час гърба, половин час пак гърдите и така нататък, докато се изпотите. Ако направите 20, 30, 40 такива бани, всичко ще ви мине. И екзема, и ревматизъм ще изчезне. Човек може да се ползва от слънцето само тогава, когато има отношение към него. Когато правите слънчеви бани, съзнанието ви трябва да бъде съсредоточено, да не мислите за странични неща. И тъй, приемайте светлината, въздуха, водата и храната съзнателно и с любов, за да се ползвате от тях, да имате добри резултати. Приемате ли ги само като механични блага, вие ще имате слаби резултати. Когато почернява, човек трябва да се радва, защото слънцето го лекува. Хора, които не почерняват, не могат да се лекуват от слънцето. Никога не стой под сянката на дървото или под сянката на човека. Това е правило, което всеки може да опита. Много болести се дължат на сенките. Всеки лъч, попаднал върху човека, се поглъща от организма му и после отново излиза във вид на мъртва светлина. Под сянката на цветето, на дървото или под сянката на къщата пак има светлина, наречена мъртва. Следователно, вие трябва да бъдете под влиянието на преките слънчеви лъчи, а не на косвените, т.е. лъчите на сянката. Никога не стойте на сянка. Нищо не вирее под нея. Сутрин ще дигнете ръцете си над главата, ще ги допрете с дланите
и след това ще ги спуснете към главата, като че се обливате с вода и ще стигнете до краката си. После се издигат ръцете над главата и пак по същия начин се спускат. Ръцете вдигнати нагоре, с допрени краища на пръстите. Мислено насочете слънчевите енергии да минат през ръцете ви, да потекат през целия ви организъм. Изговорете формулата. Аз съм в хармония с живата природа. Нека Божието благословение потече през мен. Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 51. Вода и извори. Спомени на ученици. Когато учителят дойде на изгрева, първата работа, която ни постави, бе да намерим вода. Там горе се очерта селище, за което трябваше вода. Тогава ние слязохме от изгрева на юг към Витоша, към долината, където течеше малка рекичка в местността Дианабад, и там дълго време търсихме вода. От рекичката не можеше да се взема вода за пиене. Бяха открити ниви. Учителят, като изследва долината на рекичката, намери един син пясък. В този пясък има вода. Като разчистихме пясъка с лопати, оказа се, че е мокър. Тогава ние каптирахме едно разстояние около 20 метра, направихме улейче, а под пясъка имаше глина и в глината направихме един каптаж. И действително в глината започна да се събира малко вода от синия пясък. Тънката струйка вода прерасна в струя, дебела колкото пръст. Тази водичка ние отведохме в по-ниската част на брега. Там ние, които бяхме строители, направихме една малка чешма. Аз работех при Бертоли и с него използвахме каквито камъни и плочи има. Приятелите, които живееха на изгрева в палатки и бараки, идваха тук и си вземаха вода от чешмичката. Оказа се, че е много хубава и ценна. Радиоактивна вода, я нарече учителят. Така е, защото сините пясъци се дължаха на минерала гулконит, който е радиоактивен минерал. Тази вода учителят препоръчваше да се пие. Учителят често говореше в беседи, че където отидем в планината, трябва да почистваме изворите. Това бе постоянна задача за нас. При различни екскурзии в различните години се откриваха извори. Те се прочистваха, каптираха се. Изпълняваха се задачи от учителя. Когато се почисти един извор и се прочисти неговия път, за да изтича водата, с това човек прави един символичен жест, че трябва да отприщи и да изчисти от себе си всички неща, които го подпушват и задръстват, за да се прояви като истински човек с добродетели. Учителят обичаше течащата вода, затова често ни извеждаше срещу чистия бистър планински поток, който по-долу минаваше през село Симеоново, слизайки от Витоша. Тук, на левия бряг на рекичката, открихме изворче с кристално бистра вода и си направихме чешмичка. Над последното езеро – Тиганя. За тази вода учителят казваше, че е една от най-хубавите води на Витоша и препоръчваше да се пие от нея. Учителят обичаше да пие от нея. Той каза, че тя минава през минерални пластове и е леко лаксативна, т.е. разхлабва онези черва, които са лениви и склонни към запек. Друг път каза: за в бъдеще, до тук да идвате, ще ви е достатъчно. Долината на рекичката, тогава девствена, сега е направена като хубав парк, с езерца, чешмички, затворени полянки. Красиво стана. Столичани намират сега там условия за приятен отдих. Там, дето стъпваше крака на учителя, всичко се облагородяваше и ставаше благо за всички.
Където и да ходеше той, особено внимание се обръщаше най-напред на изворите. За учителя изворите представляваха някакъв велик символ на всеотдайност, на велика жертва, на щедрост. Затова първата му грижа бе да ги почисти, да отвори техния път и да ги разхубави. Ще ви разкажа как учителят даде песента «Хим на великата душа». Той даде думите и мелодията и песента бе научена от нас. Веднъж учителят каза: «Да направим един опит, да свалим и вградим тази песен на земята». Всички се оглеждахме и се чудихме как може да се направи това. Учителят добави: «Ще построим чешма, а на стената на чешмата ще изобразим съдържанието на песента». Борис Николов бе изпълнител на тази чешма на изгрева. Днес може да я видите само на снимка. Песента бе дадена през лятото на 1933 година. На 6 май 1934 година на изгрева бе прокаран водопровод. Трябваше да се построят чешми. Една от тях бе чешмата, в която трябваше да се вгради тази песен. Бе направена стена, която трябваше да бъде панорамен фон на фигурите, нарисувани от Цветана Щилянова, които символично трябваше да отговарят на думите на песента. Беше намерено архитектурно решение на горната част на стената. Линията е без водеста и даваше представа за хоризонт. Чешмата имаше височина 1 метър и бе вградена в обла обвивка с широчина 50 см. Водата изтичаше в корито с обла форма с диаметър около 1 метър, като 3 четвърти от тази окръжност излизаше като корито пред панорамната стена, а една четвърт бе вградена в стената. На панорамната стена бяха изработени по рисунките на Цветана Щилянова фигури, които изпъкваха релефно на стената. Според думите на песента, горе вляво, над планините, беше изгряло слънцето и осветяваше всичко живо. В дясната част бе изобразена сърна, която кротко пасеше трева. До нея в цял ръст бе изобразена жена с спуснати одежди до земята, като в лявата ръка тя държеше една книга, а в дясната ръка държеше ябълка. Отляво бе изобразен орел с разперени крила, който слиза на земята, за да си направи гнездо от клечки и клони. Отгоре, на перваза на чешмата, бяха издълбани три кратки изречения. На църната пишеше: «Храни се добре». Над жената: «Мисли добре». Над орела: «Работи добре». Тази чешмичка беше на ъгъла на боровете, като се завива от жилището на брат Боев за салона. Тя е символична. Сърничката символизира природата, орелът – стремежът към възвишеното. Дадено е слънцето като източник на живота. Човекът символизира разумното, книгата е знанието, а знанието символизира словото. Когато се отчужди мястото, чешмата не можеше да се запази, защото бе направена от тухли и след това замазана. Отначало на Рила за всички нужди черпехме вода от езерото. Учителят не беше много доволен от това разрешение. В един много хубав слънчев ден след беседа, учителят каза: «Тук трябва да има един извор. Ние трябва да го намерим». После добави: «Пръснете се във вид на верига и тръгнете да търсите извора в околността над езерото». След малко един брат се провикна: «Тук, под канарата, има едно изворче». Всички прескочихме и отидохме при брата. Учителят видя извора и каза: «Да, това е много хубаво изворче. Под канарата извира». Веднага започнахме да го разчистваме. По едно време учителят каза:
Тук много добре ще бъде, ако му направим едно коритце, да го грее слънцето, да водата да е слънчева и да не е толкова студена. От мрамор бяха изсечени две ръце, събрани в шепа, които представляваха улей и чучур, по който течеше вода. Днес може да ги видите само по запазени снимки. След време злосторни си ги изпочупиха. Направиха други ръце, но те не можеха да се доближат до оригинала. Там имаше една полегнала скала, на която по идея на учителя бяха издълбани няколко изречения от Владо Николов, руснака, и от брат Борис Николов. След това те бяха боядисани, за да си личат отдалеч, да всеки жаден пътник да прочете поучителните слова, дадени от учителя. Братя и сестри, майки и бащи, приятели и странници, учители и ученици, слуги и господари, вие, служители на живота, отворете сърцата си за доброто и бъдете като този извор. От другата страна на скалата бе издълбана с длето една котва, която олицетворяваше слизането на човешкия дух в материята. От този извор носехме вода за кухнята. Отначало тя се носеше на ръце от дежурните. По-късно се даде идея да се направи сал и да се вози водата с него. Учителят попита: защо ви е сал, след като може да стане с лодка? Всички одобриха идеята и брат Боян Златарев, който бе дърводелец, на следващата година направи лодка и тя бе донесена на езерата. С нея се караше вода от извора до кухнята. Братството беше евакуирано в Марчаево и още в първите дни след 14 януари 1944 година всички отидохме на минералния извор Родарци. Това е голям и топъл минерален извор на около 4 км на запад от селото, в чудно красива и магнетична долина. След като разгледахме околностите, аз напълних един чайник с вода и тръгнахме да си отиваме. Групата с учителя вървеше напред, а аз придружавах брат Боян Боев, който беше с болен крак и трудно се движеше. Учителят спря групата на едно място и дочака мен и Боян Боев да ги настигнем. Като пристигнахме при тях, един брат попита учителя дали тази вода е хубава. Учителят си подаде шепата и аз му налях в нея малко от чайника. Той я опита и каза: водата е хубава. После се обърна към мене: ангеле, всеки ден ще ми носиш вода от този извор. На другия ден аз поех задачата. 9 месеца всеки ден аз ходех за вода. Като се върнахме в София, през 3 дни пътувах до Марчаево да нося вода за учителя. Тази задача изпълнявах до последния ден на учителя. До идването на учителя при извора, селените употребяваха водата му само за пране на дрехи. Но когато той дойде и посочи високите качества на водата, тяхното благотворно влияние за къпане и пиене, цялото село и всички околни села започнаха да я използват за тази цел. След няколко години се биха сонди и за избликналата целебна вода се направиха бани и басейни за къпане. Тази долина с топла минерална вода стана важен курортен център, особено за трудовите хора на Перник. Около този извор и баните се построиха по-късно много вили и къщи. Стана цяло селище, което нарекоха Родарци. В Марчаево, в двора на брат Темелко, имаше няколко незначителни извора, на които семейството даже не обръщаше внимание. Учителят и братята с голяма грижа събраха водите и от тях направиха един по-голям извор, на който се даде име – изворът на доброто. В работата взеха участие и много наши приятели, които непрекъснато идваха от най-различни краища на България,
за да видят учителя и да чуят беседите му, които изнасяше в Мърчаево. Изворът на доброто привличаше вниманието и стана любимо място на всички приятели. Около извора беше направена красива площадка от разнообразни по форма и цвят камъчета. До извора се отиваше посредством три стъпала. Те символизираха трите принципа – любовта, мъдростта и истината, които извеждат човешката душа до великия извор на живота. На източния край на двора бе направен друг голям извор. Този извор учителят нарече изворът на мъдростта. За неговия външен вид и окраса също се вложи много грижа и старание. Около изворите всякога имаше оживление и приятни разговори. В селото водата беше варовита и неприятна за пиене. Водата на нашите извори се оказа мека, сладка и приятна. Като разбраха това селените, всички започнаха да вземат вода за пиене от тях. Борис Николов, Георги Събев, Ангел Вълков, Елена Андреева.